Коледа е най-светлия празник, чака с нетърпение от малки и големи. Но тази година Коледа ще бъде по-различна, по-смирена. Тоест тази година много хора загубиха близките си в борбата с COVID-19. Други хора очакват своите приятели и роднини да се излекуват от коварната болест. За да бъдат винаги там, където винаги са били заедно, един до друг. На празничната трапеза в тихата и свята нощ. През тази година се родиха много герои, които ежедневно полагат грижи и забори с COVID-19. Тези герои ще бъдат на своите работни места и на най-светлите празници. Затова ние от Ботев Пловдив решихме да зарадваме част от героите на 2020 година с малък жест. Жест несъизмерим с огромните усилия, които лекарите и медицинските сестри полагат за нашите близки. Ботев е едно семейство. Ботев Пловдив е много повече от футболен клуб и това е заложено в гените на нашия клуб още от 1912 година. Ботев е символ на нашия град. Ботев е светиня. Ботев е начин на живот. И това нашето семейство ще зарадва хората, борещи се за живота на нашите близки. Заедно можем да преборим всяка трудност. Заедно ще прескочим и това заболяване. За това заедно ви казваме благодаря. Героите на 2020 година, лекарите и медицинските сестри от COVID отделението. Благодарим много на футболен клуб Ботев Пловдив. Пожелавам на вас, на всички футболисти, на феновете ви много здраве, една весела Коледа. Надяваме се едни по една следваща по-щастлива година. Дай Боже всичко да премине и да е благоприятна за всички. Аз съм професор Петров, управителя на МБАЛ Свети Мина Пловдив. Искам от свое име и от името на целия ни колектив, както и от името на нашите пациенти, да благодаря на футболен клуб Ботев Пловдив за безкрайно милия жест на благотворителност и на съпричастност в тези най-трудни моменти на пандемичната криза и много успешни и щастливи моменти през новата година, а защо и не една бъдеща шампионска титла в най-скоро време. Привърженици и приятели, скъпи приятели на Ботев Пловдив. Намираме се тук в болницата в Свети Георги. Нека новата година 2021 да бъдем по-единни. Нека с разумните хора, дори от Локомотив Пловдив, да сме в по-добри отношения. И най-важното е да се върнем ние на нашия си дом, на колежа, да създадем един нов отбор, който да почне да ражда всички наши. Пожелавам 2021 година да бъде по-успешна на футболния отбор, да бъдете здрави, да не се виждаме в болниците, а да бъдем на футболните терени и радостта да бъде все така голяма, а дай Боже и 2021 година една нова купа на България. Честити коледни и новогодишни празници, скъпи ботевисти! Казвам се Петър Начев, работя в болница Пълмет. За феновете мога да пожелая от тук нататък само късмет, то е тежък момент за Ботев, аз също съм ботевист. И дано само успехи да женим за напред. Първо много благодаря на самото ръководство и на
феновете на Ботев. В момента ви поздравявам аз, но трябва да знаете, че би било по-добре да бъдете поздравени от малкия ми син. Малкият син е болен ботевист. Болен ботевист. В неговата глава не съществува друго, освен собствения му син и Ботев. Обикновено в новогодишните празници, коледните празници, винаги си пожелаваме здраве. Но тази година пожеланията за здраве имат коренно различно съдържание. Уважаеми са граждани, уважаеми пловдивчани, всички привърженици на Ботев. Искрено ви пожелавам да бъдете здрави. Здрави, здрави, здрави. Всичко останало е суета. Днес ние го разбираме добре. Но до година по същото време искам да си говорим как сме забравили тази отвратителна година. На всички ви пожелавам.